с всички клиенти, които ме питат за фронтална гледка море в Стария град. Днеска ще ви покажа няколко имота, които въобще не са за изпускане. Здравейте хора, искам да ви покажа едно студио, което се намира в Поморие, Стария град, с фронтална гледка море. Без такса поддръжка. Локацията е наистина страхотна. Това е студиото. Студиото е с южно изложение. Това е едно друго студио. Пак в същата сграда. Жилищна сграда. Не е комплекс. С фронтална гледка море. С хубава тераска. Това е малко по-голямо студио. За всички мои клиенти имаме две студия с странична гледка море. И две студия фронтална гледка море. За повече информация може да ми се обадите и да дойдете на оглед.